Здравейте, приятели! Аз съм Айхан Фая. И днес темата е малко по-сериозна. Не малко, а много по-сериозна. Защото става въпрос за милиони животи. В този видеоклип, приятели, ще споделя с вас за ужасяващи пандемии, ужасяващи инфекциозни заболявания от миналото, от средновековието. Подбрал съм много интересни кадри, информация, факти за вас, приятели, за моите последователи. И бих се радвал от сърце и душа да я оцените с един лайк, един коментар и абониране с камбанка за моят YouTube канал. Преди да започне видеоклипа, искам да споделя с вас, че този видеоклип е направен изцяло с образователна и информативна цел. Сега ви желая приятно гледане, приятели. Обикновено средновековният свят се разглежда като мрачна ера, пълна с ужаси и кървави войни, убийствени епидемии и болести, които са унищожили цели народи. Не особено развитата средновековна медицина и липсата на хигиена в градовете са създавали идеални условия за разпространението на ужасни и смъртоносни болести, много от които са отнели милиони животи. В това видео ще споделя с вас за 7-те най-ужасни и опасни болести от миналото. Това е била една от най-ужасните болести в историята на средновековието. Пандемията от чума, която е обхванала целият свят, до днес остава в списъка с най-опасните инфекции и това е разбираемо. Защото всеки жител на Европа вероятно се е страхувал от тази болест. Всичко, което чумата е оставила след себе си, това са обезлюдените градове, пусти села, разорени хазяйства. В крайна сметка никой не е знаел как да избяга от тази инфекция. Бактериите, които са причинявали заболяването, са се пренасяли от бълхите, които от своя страна са се заразявали от гризачи, които през средновековието масово са населявали градовете. Тя се е проявявала в два вида – бубонна и пневмонична. Смъртността от това заболяване в онези дни е било 95%. Силно главоболие, халюцинации, често гадене и повръщане на кръв, подути лимфни жлези, зачервяване и почерняла кожа, тежко дишане и гниещи крайници. Това са били само някои от признаците на бубонната чума. На всичко отгоре епидемиите не са се случили еднократно. Записани са 3 от най-големите и масови от тях. Първата от най-ужасните епидемии е Юстиниановата чума, която по това време е обхващала цялата територия на цивилизационния свят по времето на управление на византийският император Юстиниан I. Болестта е бушувала в продължение на 2 века, от 541 година до 750 година. След това е била черната смърт. Това е втората пандемия на чумата в историята, последствията от които са катастрофални. Пикът на болестта е настъпила през 1346 до 1353 година, а повтарящите се заболявания са продължили до 19 век. Десетки милиони хора стават жертви на чумата. Според различни източници, от 30 до 60% от населението на Европа е починало. Третата пандемия на чумата е възникнала в Китай, в провинцията Юнън през 1855 година. Чумата за няколко десетилетия се е разпространила по всички населени места в света и само в Китай и Индия броят на смъртните случаи е над 12 милиона. Общо според различни източници, приблизително около 200 милиона души са загинали от всички чумни епидемии, но е невъзможно да се назоват точни цифри. Едрата шарка е много упорита и силно заразна вирусна инфекция, една от най-старите на нашата планета. Може да се съхранява замразена в продължение на много години и да оцелее при температура до 100 градуса по Целзий. Това заболяване се счита за най-голямото в историята, тъй като в продължение на векове са загинали милиони хора от едрата шарка. В Европа вирусът се е разпространил толкова широко, че буквално е било невъзможно да се срещне човек, който да не е бил болен или да не е боледувал от нея. Основният симптом на едрата шарка е появата на огромен брой язви по тялото, които след това се превръщат в големи белези, провокиращи гниене на тялото.
Други симптоми включват болки в гърба, треска, главоболие и повръщане, но това не е всичко. Тези, които не са били в състояние да преживеят тази болест, в крайна сметка са си губили зрението. Заради това заболяване, пудрите и ружът са започнали широко да се разпространяват в Европа. Дебелият слой козметика е правило възможно заличаването на белезите. Ваксина срещу едрата шарка е намерена още през 1796 година от английският лекар Едуард Хенаро, но на лекарите са били необходими почти 2 века, за да вакцинират цялото население на Земята. Днес има ваксини за борба с едрата шарка, която се прави на всеки човек при раждането. Последният зафиксиран случай на това заболяване е регистрирано на 26 октомври 1977 година в Сомалия. До този момент болестта е лишила от 300 милиона до половин милион човешки животи. Испански грип или испанка е ударила човечеството бързо и внезапно между 1918 и 1919 година. Повече от 550 милиона души са били заразени по целия свят. Името на болестта идва от мястото на нейният произход – Испания. На територията на тази страна вирусът е засегнал повече от 40% от населението. Най-лошото нещо при това заболяване е степента на заразяване. Основно болестта е преминавала без никакви симптоми, но ако са били забелязани такива, то тогава е било пневмония, кървава кашлица. В по-късни етапи вирусът е причинявал белодробно кървение, в резултат на което пациентите са почивали. Някои пациенти са почивали на следващия ден след инфекцията. Поради технологичният прогрес, а именно благодарение на влаковете, дирижаблите, корабите, болестта се е разпространила по цялата планета с много бързи темпове. В някои страни обществените места като съдилища, училища, църкви, театри, кина са били затворени за цяла година. Сред всички заразени, броят на смъртните случаи от испански грип са приблизително от 50 до 100 милиона. През цялата история човечеството е страдало от много болести, включително и холера. През 18 век започва да се развива търговията и пасажирският транспорт. Забелязвали са се промени в климата. Нахлули са европейски колонизатори в Азия и това е послужило за разпространението на епидемията. Болестта е в Европа от 1817 до 1961 година. Европа е преживяла общо 7 пандемии от холера, третата от която е била най-смъртоносната и е сложила край на 2 милиона души. Тази инфекциозна болест се е разпространявала във водата. Навлизайки в тънките черва е започвало да се отделя ентеротоксин, причинявайки тежка диария и повръщане. При най-тежките случаи на заболяване дехидратацията е протичала толкова бързо, че човек е почивал за няколко часа след появата на първите симптоми. В съвременния свят холерата вече не представлява такава опасност, както преди, но все пак са регистрирани отделни случаи на заболели в развиващите се и бедни страни. Някои експерти изразяват опасения, че глобалната деградация на околната среда скоро ще доведе до проблеми с чистата вода в развитите страни. Това остро инфекциозно заболяване се е предавало от болен на здрав човек чрез въшки, характеризиращо се със специфичен обрив по цялото тяло, с треска и увреждане на сърдечно-съдовата система. След усложненията има висок риск от вътрешно кървение, включително мозъчно кървение, в резултат на което пациентите са почивали. Това заболяване до 20 век често е било спътник на войни. Броят на жертвите от това заболяване често е надхвърлял загубите от битките. В след революционна Русия между 1917 и 1921 година около 3 милиона души са починали от тиф. През 1942 година в СССР се е появила ефективна ваксина срещу тифната инфекция и болестта напълно се е победила благодарение на медицината. В момента се открива основно коремен тиф. Това заболяване е със сходни симптоми и се предава изключително чрез храна. През средновековието дори дефицитът на витамин D можело да се превърне в фатално заболяване. Тя е открита във времената на кръстоносните походи в началото на 13 век. С течение на времето са я назовали морския траур, тъй като моряците най-често са боледували от нея. През 1495 година корабът на Васко да Гама губи повече от 160 човека от екипажа на експедицията по пътя към Индия. От 1600 до 1800 година около милион моряци си губят
животите. Това надхвърля човешките загуби от морските битки по това време. По време на заболяване се увеличава крехкостта на съдовете по тялото. Появяват се обреви, кървене на венците и в някои случаи и изпадане на зъбите. Също така и имунитета отслабва и се появява анемия. Няколко века подред заболяването се счита за инфекциозно заболяване и не се подава на лечение. Но през 1747 година е намерен лек за болестта. Лекар във военноморската болница в Госпорт в Обединеното кралство е доказал, че зелените храни и цитрусовите плодове могат да предотвратят развитието на болестта. Лепра, или по-известна като проказа, е една от най-мрачните страници в историята на инфекциозните болести. Проказата се счита за една от най-старите болести. Първите споменавания на болестта се съдържат в Библията, както и в някои изследвания на лекарите от древна Индия. Но тази болест е процъфтяла през средновековието. Тогава е имало лепрозори, т.е. карантинни места за заразени. Какво е лепра? Лепрата, или още както е известно проказата, е хронично инфекциозно заболяване, предаващо се при продължителен контакт на кожата с носителя на инфекцията или чрез слюнка. Инфекцията засяга кожата, периферната нервна система, дихателните пътища, очите, ръцете и краката. Пациентите са започвали да гният живи. Когато човек се е заразявал, веднага са го поставили в ковчег и са го заравили, или ако състоянието му не е било критично, са ги карали в лепрозите, т.е. в карантинния лагер, но близките хора веднага са приемали факта, че той вече е починал, след което заразилият се човек са го изолирали от обществото. На пациентите често им се е давало огромни тъмни дрехи с качулка, малка камбанка, който е бил предназначен да уведоми околните хора за това, че към тях се приближава заразен. Здравите хора са се страхували и ги мразили. В онези дни е било трудно да се живее. Пикът на заболеваемостта от лепрата е била в периода между 12 и 14 век. Тогава масово във всички европейски държави са регистрирани заразени. Сега е възможно да се диагностицират в ранни етапи и да се излекуват напълно, но при късна диагноза пациентът може да остане инвалид за цял живот. Най-тъжното в историята на средновековната медицина без съмнение могат да се нарекат времената, в които са живели хората, и ужасяващите болести. По това време медицината не е била много развита. Въпреки че са се вземали определени мерки, днес все още се срещат опасни болести. Нашата планета се променя бързо и панацея за всички болести изобщо не съществува. Някои епидемии ще останат завинаги в миналото, но има и такива, които и в наши дни бавно, но славно унищожават човечеството. А някои епидемии се развиват по такъв начин, че са в състояние да шокират учените и да поставят под въпрос техните знания. Какво е вашето мнение за видеоклипа, приятели? Видеоклипа хареса ли ви? Не забравяйте долу в коментарите да споделите вашето мнение. Бих се радвал да прочета вашите коментари, отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие. Също така, ако видеоклипът много ви е допаднал и много ви е харесал, бих се радвал за едно споделяне в социалните мрежи. Аз бях Айхан Инфая, приятели. Пазете се. Здравето е най-важно. Без здравето ние сме нищо. Не можем да направим нищо. И преди да си кажем чао, приятели, искам да споделя с вас, че това е моят последно качен видеоклип в YouTube, а това е моят плейлист с всички качени клипове в YouTube до сега от мен. Има много интересни факти, мистерии, загадки. Просто кликнете и се наслаждавайте. Аз бях Айхан Инфая. Чао, приятели, и очаквайте съвсем скоро много интересни видеоклипове. Чао и до скоро!